Юсейн Болт в десния ъгъл. Виждаме как се разтяга. Той се разтяга за битката с нашия Динчо спринтьорчето. Ето го и нашия български състезател и той се разтяга. Той се разтяга. Великите, те са велики. А сега ще помоля състезателите да вземат своите места. Бе, що не ме снима, бе? Ти си неща. Що беше то? Ето го и Юсейн Болт, виждаме го как се приготвя да разруши нашия български състезател. Ето го, Юсейн Болт. Ето го и нашия българин, който се приготвя да разбие Юсейн Болт, най-бързия спринтьор в света. Поставен рекорд за не знам си колко секунди и за бързина не знам колко метра. 60 Ето го, той казва 9,60 и 19 на спринт. Нека състезателите вземат своите места и ще помоля нашия съдия да направи сигнала за старт. Аермаксовете! Най-яки спайкове! Най-яките спайкове! Помолете ги! Ето ги шпайковете на нашия. Аз съм Юсейн Болт! Юсейн Болт! Нека заемат местата. Заемете местата. Три, 2, 1, старт! И сега обратно! Тичайте обратно! Финалната права! Те бягат! Юсейн Болт изостава! Динчо печели! И това беше нашия репортаж. Как се чувствате след като разбихте световния шампион на 500 метра? Той му даде! Какво е чувство? Леле боже! Ето го нашия! Той постави световен рекорд! Новият световен рекорд! Ето го Юсейн Болт, как се чувствате? Моля преводача да говори! Преводача да се включи и да превежда на Юсейн Болт! Юсейн Болт! Как? Той избяга, явно е толкова съкрушен, че се крие зад храстите. И с това, дами и господа, завърши нашия репортаж от Евроспорт ТВ. Край!